Намираме се в многофункционалната спортна зала в Кълдеч, където се провежда празничната надпревара по стрелба с лък в стиловете рекърв и кампаунд, организирана от Феникс Арчери. Трети щит, победител е Тодор Пендов, който ще стреля след малко за злато. Добромира остава той ще иде на втори щит за злато. Добромир остава на трети за бронз с едно от момчетата на Сърбия, който в момента победи. Компаунда все още продължава четиримата. Това може би е последната серия, тук вече трябва да си определи победителя. Може би ще има отново бараж при тях, но след малко ще видим. Започват финалите за злато и бронз при рекърв и компаунд. Наблюдаваме втори щит. Лука Грозданович срещу Тодор Пендов от Садово. Лука е от Ниш. И трети щит, също състезател на Ниш, срещу Добромира Данилова. Максимум 5 серии се определят победителите. При компаунда на 8-ми щит стреля Димитър Димитров срещу Мартин Матев за злато и на 9-ти Калинка Иванова срещу Добромир Вучков за бронз. Това са последните стрелби. Максимум решаващи, да. Вече се знае, че от първите двама един ще има злато, от вторите двама един бронз. Проблема за залата, когато стреляме в зала, е промяната на осветлението. Виждате как преди малко вънка беше по-светло и самите щитове бяха по един начин осветени, сега са по друг. Интересното при нашия спорт, че промяната на светлината дава и промяна на мерника. Самият състезател трябва да успее да коригира на време, ако види, че му се променят изстрелите, да може да коригира самата стрелба. В Стара Загора имахме такъв подобен проблем. Вятъра леко отвори едно перде, в един състезател му светна точно в очите и не можа да направи изстрела. Това реално всъщност е втората серия. Тоест до трета няма да има победител. Трета не може да има. Значи завърши втората серия от тази елиминация. В момента не може да гадаем дори кой ще е победител, защото няма как да стане шестица. След третата вече може да наблюдаваме и да кажем какъв е резултат. За в момента състезателите на компаунд имат еднакъв и равен брой точки. И на 8 и на 9 щит резултатите са 2 на 2. При еднакъв резултат се пише единица срещу единица. След втората серия резултата на компаунда е 2 на 2 на двата щита. Докато при рекърва Тодор Пендов, който стреля на втори щит серия Б или от самната мишена, води за сега с 4 на 0 срещу състезатели от Ниш. Добромира пада с 3 на състезатели от Ниш има 3, тя има единица. Значи единият резултат е бил победител колегата от Ниш. При втората серия са били равен резултат 1 на 1. В момента без тази серия 3 на 1 за състезател от Ниш и 4 на 2 за Пендов. Компаунда казахме 2 на 2 са всичките еднакъв резултат. Да, при рекърва, при тази серия Пендов, ако направи двойка, той взима златото и вече имаме финалист. Компаунда имаме отново равен брой. Да, при компаунда на 9 щит Калинка Иванова срещу Вучков са 3 на 3 резултат. И същия резултат равен има при Димитър и при Марто. Интересното е при рекърва на втори щит Тодор Пендов загуби тази серия. Резултатът стана 4 на 2 за Пендов. Колегата от Ниш взе тази серия. Добромира също загуби тази серия. Резултата при нея 5 на 1 за колегата от Ниш. При дори равен резултат в момента ще стане 6 на 2, което означава, че колегата от Ниш ще бъде на трето място. Трябва Добромира да победи с много добър резултат, за да стане 5 на 3. Следваща серия отново 5 на 5. Стигнат до бараж. Като гледаме резултата, Добромира има 2 девятки
към габаритите, към горната част на осмиците. Колегата от Ниш прави 3 жълти. Възможно една отдолу да е десятка, 10-9-9. Ще видим последна стрела на Добромира. Да, почти осмица. Значи загуби. Виждаме победата на Пендов. 10-9-9 срещу 3 девятки на колегата от Ниш. При Добромира Данаилова 10-9-8 срещу 3 десятки на колегата от Ниш. При рекърва завърши стрелбата. Златото печели Тодор Пендов, бронза Драганович от Ниш и злато сребро и бронза е колегата от Ниш Никола Стефанович. И последната финална серия на компаунда, пета серия, последна, при равен резултат на двама състезатели, ще има бараж. Марто се закани, че иска в самото време да спечели, да не ходи на бараж, да видим какво ще стане. Тук може да наблюдаваме горе-долу стрелите. Вучков в горна мишена девятка, Калинка още не е стреляла. Митко има централна десятка в горна мишена. Лявата мишена е на Митко, дясната е на Марто. Втора стрела за Митко, всеки момент ще изстреля. Отново е зоната на десятка, Марто също не му отстъпва. Калинка в средна мишена, лява средна, също е зоната на 9, жълто. Третата стрела на Калинка не е в жълто, което много ме притесни. Митко се кефи, че има 3 десятки. И да видим Марто какво ще направи. Централна десятка почти на Марто, но може би горните, да, както и той каза, може би ще остане на второ място. Добри също има лоша стрела, така че ще видим сега с Калинка какво е. Отиваме да проверим. Виждаме на Димитър Димитров попаденията. Дори средната да е девятка, това са 2 десятки и една девятка, примерно, ако съзим но по принцип може би са 3 десятки, докато Марто отива габарит на девятка горе, което всъщност го отдалечава от победата. Марто втори. Калинка е направила една шестица, което също я отдалечи от бронза. Последната стрела на Вучков, че е осмица, той също не можа да оцели жълтото, но е по-близо, така че той печели тази серия. Преди официалното награждане, да кажем, Димитър Димитров Търново злато, сребро Марто от габарит и бронз Димитър Вучков от Йото Арчери Академи. Това беше последната стрелба. За първа година в турнира участват и състезатели в категорията Compound. Емоциите от надпреварата и в този стил са големи. Ти беше един от участниците в Compound и си един от състезателите от Домакина, от клуба Домакин. Кажи ни как мина състезанието за теб? Много добре, беше много весело. Най-веселата част беше, че дойдох и си забравих лъка. И трябваше да се върна до София, да си взема лъка и после се включих в движение, вече бяха започнали. Беше много така емоционално състезание за мен. Ще ги догонваш? Ами да, смисъл трябваше да се включва в движение и беше интересно определено. Аз за първи път съм на такова състезание и наистина е динамично и интересно. И чудесна зала, много хубави условия, много весело се получи. Как се стори конкуренцията? Ами, има хора, които стрелят много добре, да. Хора, които стрелят много добре, много стабилно. И приятно е да се стреля с такива хора, защото има конкуренция, има тръг. Ти докъде успя да стигнеш в класирането? Честно казвам, не знам, защото аз тръгнах с по-малко точки от предишната фаза и отпаднах още на втория кръг, защото няколко кръга не стрелях. Така че не съм гледал класирането как е, но не стигнах до финала заради това. Предполагам, че ти беше интересно да гледаш всъщност състезанието като зрител. Да, беше много интересно. За първи път съм на такова състезание и като зрител дори ми е интересно, така че беше... Дали се включил пак? Да, разбира се, стига да имам време, с удоволствие ще се включа. След като приключиха стрелбата си и последните участници, които спориха за златото, среброто и бронза в своите стилове рекърв и Compound, е ред и на награждаването им.
Наблюдаваме церемонията по награждаване на най-добрите стрелци в четвъртия коледен турнир Супер Скрач. Връчването на отличията започва с призьорите в стил Compound. Бронза и третото място отиват при Добромир Вучков. Второто място и сребърния медал са за Мартин Матев. Най-добрият стрелец в стил Compound в четвъртия коледен турнир Супер Скрач е Димитър Димитров. Вие сте победител в Compound. Взехте първото място. Кажете ни как протече това състезание за вас? Този турнир е много добър. Колегата Иванов се представя най-добре в България с провеждането на този коледен турнир. До сега сме участвали на трите. Сега за първи път като на Compound участвам и аз. До сега са участвали моите състезатели. Аз съм треньор на спортен клуб Петър 78 от град Велико Търново. На републиканските състезания си участвам, представям се добре, влизам в шестицата. Това е очаквана победа. За мен беше очаквана победа, защото най-добрите, които са в България, в момента не участват на този турнир. И конкуренцията не е била от най-силните. да, конкуренцията, си признавам, не беше от най-силните, но винаги трябва тръпка да разбереш дали или. Да, наистина пък всички участници, които стреляха на елиминацията срещу мен, стреляха много силно. Дори Калинка Иванова, може би това е най-силният резултат на елиминация, който е постигала до сега, където е стреляла. Една жена... Никога нищо не се знае. Да, разбира се, една жена стреля много силно. Аз дори ми поведе по едно време и ми беше много трудно да я победа. Макар че аз не стрелях слабо, стрелях си по 29 точки. Но тя успяваше да навакса и беше ми много труден противник да го преодолее. А кой беше всъщност най-трудният момент в цялото състезание? Елиминации, четвъртфинали, финали? По принцип на квалификациите не стреляхме много силно. Ние бяхме тримата с еднакви резултати на компаунда. Елиминациите, това ви казвам, че наистина беха срещу мен тези, които стреляха, просто стреляха много силно. И аз не съм очаквал, че трябва да стрелям по 29-30 точки, за да мога да взема елиминация. Очаквах, с не толкова добри състезатели да си стрелям по-слабичко и да мога да ги победа по-лесно. Но се оказа, че явно срещу мен стреляха концентрирани и това ми създаде доста трудности. Там и емоции, предполагам. Разбира се, и емоции след последния изстрел с Мартин Матев бяхме с равна серия, но аз му бях побел с 5 на 3 точки и затова успях да го победа. Предполагам, че сте щастлив от победата? Да, разбира се, щастлив съм, защото това е първият турнир, на който се участва в компаунда, да. И реално вие сте първия победител. Да, и влизам в историята като първия победител на турнира на Феникс Арчери. И пожелавам и на колегите да можем да направим и ние такива турнири, да бъде много хубаво на състезателите, защото ето в момента колегата Иванов раздава награди, докато на турнирите, които се провеждат от веригата на Българската федерация по стрелба с лък, тези неща малко ги няма и състезателите отиват и стрелят само за един медал и се разочароват, докато тук става по-интересно с награди, с томбола.
Накрая ще има и торта, която е приготвена от домакините. Затова смятам, че турнира е прекрасен и нали ви казвам, пожелавам на останалите клубове да можем да направим и ние такива турнири. През новата година да имаме по-добри резултати, младите да успеят да влезат в скласиране на световно, на европейско състезание, да се докажем и ние, че можем да пробиваме в България, да знаят за нашия спорт. Церемонията по награждаване в четвъртия коледен турнир Супер Скрач продължава с призьорите в категория рекърв. Бронза и третото място са за Никола Стефанович от Ниш. Среброто и второто място отиват при Лука Грозданович, също от Ниш. Най-добрият стрелец в стил рекърв в четвъртия коледен турнир Супер Скрач е Тодор Пендов. Организаторите са предвидели и награда за участника с най-много попадения в десетката. Най-много десетки в турнира има Лука Грозданович и наградата отива при него. Конкуренцията в стил рекърв е много голяма, подсилена от участниците от Ниш. След напрегнатата борба за първото място, победителя е изключително щастлив. За първо място, кажи ни как протече за теб това състезание днес и за първи път ли участваш в това коледно състезание, организирано от Феникс? Не участвам за първи път. Мисля, че е за четвърти. Колкото за турнира, беше доста оспорвано. Като най-оспорваната част за мен беше една четвъртфинала, където всъщност имаше два баража. Защото на първия бараж моята стрела и на съперника, който беше стрелата, бяха на еднакво разстояние от десятката и всъщност... Наложи втори бараж? И трябваше да стреля втори бараж, но на който моята стрела всъщност беше по-близко до центъра. Като цяло трудно ли ти се стори състезанието? Да, имаше доста добра конкуренция. От към сръбска страна или от към българска? И от към двете. Очакваш ли да вземеш първото място? Очаквах го до някаква степен, но не бях на 100% сигурен, че ще го взема. От колко време се занимаваш с стрелба с лък? От 4 години. Какво те насочи към това хоби? Всъщност, какво? Казаха, нали, че ще има в Садово стрелба с лък. Пробвах и така започнах. Хареса ти от тогава? Да. Кажете ни колко клуба се включиха днес в днешното състезание Скрач турнира? В Скрач имахме представители от Робин Худ, от Габарит, от Етър Велико Търново, от Йотов Арчери, от Спортен клуб Годеч, няколко момчета и Феникс Арчери на линии като организатор и не на последно място, напротив, от Ниш, от спортния клуб по стрелба с лък в Ниш, което за мен е много показателно, да го кажем, поради факта, че днес има състезание в Сърбия, в Белград. Те предпочетоха България. Да, и те предпочетоха да дойдат тук, точно поради две причини, защото всъщност наистина Ниш са най-силният клуб в Сърбия, с най-силни състезатели и всъщност отивайки на състезание в Сърбия, те нямат сериозна конкуренция. А и другото, което е заради точно това, както казах, типът турнир, който е много по-различен, много повече елиминации и съответно много повече
опит се трупа с едно видео състезание. Така че аз съм много щастлив и много благодарен на Милко, треньора на клуб Ниш, който е треньор на националния отбор на Сърбия, че в крайна сметка предпочети нашия турнир пред тяхното си първенство в държавния календар в Белград. Тази година имате нещо ново в скрач турнира. Има и кампаунд състезателю. Как го решихте и защо го направихте това нещо? Значи, истината е, че да, първите 3 турнира ги организирахме само за рекърв. Първата причина, честно казано, беше размера на залите, с които разполагахме. Защото залата ти определя броя щитове, които можеш да сложиш, съответно броя състезатели. Всъщност тук можех пак да го сложа само рекърв, но тъй като всички компаунди 3 години постоянно добре, защо само за рекърва, не може ли и за нас, и затова решихме да... Нека бъдем по-отворени, нека всички да стрелят, нека всички да се забавляват. Истината е, че тези турнири стават много по-свободни, защото тук никой не се мъчи да покрива квота за международно състезание, да гони норматив и така нататък. Кръг от държавното. Да, не е нищо ангажиращо, но пак по същата причина, за да е по-свободно, съдии на щитовите няма. Тоест, състезателите на щитовите помежду си трябва да се разберат за това дали има габарит или няма габарит, т.е. за резултата. И това в общи линии кара хората да стрелят по-спокойно, кара ги да няма злоба между тях, кара ги да бъдат по-добри един към друг, ако щем, както щем да го кажем, но просто е по-добре. Предполагам, че ще има и 5-ти скрач турнир до година. Живи и здрави, надявам се, че ще има. В общи линии много е трудно, защото освен цялото напрежение по организацията на едно състезание, освен всичко друго, то струва немалко пари. Надявам се, че в крайна сметка фирми ще ни помогнат, за да можем да си организираме турнира, всичко да е окей и всички да са доволни, защото целта на този турнир е тази. Целта е хората да стрелят и да се забавляват. Нищо друго. Предполагам, че и тази година се получи, като гледам и състезателите. Да, до тук я постигаме на 100%. При всички положения ще направим усилия и са 99, да кажем, ще го направим отново. След награждаването на най-добре представилите се участници в двата стила, организаторите осигуряват на всички присъстващи много изненади и подаръци, за да се подсилят положителните емоции от стрелковия празник. С много усмивки и усещане за приятно изкарано време в упражняване на стрелбата с лък, приключи уникалният 4-ти коледен турнир Супер Скрач, организиран от Феникс Арчери.